Мога ли да помоля тези, които са там отляво, да дойдат тук малко насам? Знам, че не сме нито леви, нито десни, но все пак нека да сме в средата всичките. Искам да благодаря на всички, които са тая вечер тук. Това е поредния марш за правосъдие, който Правосъдие за всеки организира. Считаме, че днескашния дневен ред дава достатъчно поводи всички вие да сте тук. Това, за което много от вас може би питат, защо сме се събрали, или поне така питаха журналистите, така питаха хората, за какво са толкова хора тук събрани на едно място. Много просто. Нашата република от парламентарна се превръща все повече в прокурорска република. Днес имаме новина. Един прокурор от кариерата с малък съдийски стаж беше номиниран да стане председател на Софийски градски съд. В същото време имаме един висш съдебен съвет от общо 22 члена, 11 в него са прокурори. С последните изменения в НПК, за които ще стане малко по-късно дума тук, в специализирания съд ще се гледат едни от най-важните дела в страната. Там, където власт имащи участници във властта, те ще бъдат съдени или ще се разглеждат техните дела. Там божеството от магистратите също са бивши прокурори. Накъдето се обърнеш, гледаш, че прокуратурата, тя вече е била там, започнала някакви действия, започва да я влияе. Считаме, че това е не противоконституционно, защото в България ние имаме парламентарна република. И главният прокурор не е главнокомандващ, не е глава на нацията. И това прави всичко друго, но не и независимост на съдебната система. Не може в органа, който назначава съдии, прокурори, следователи, там мнозинството да бъде основно от прокурори и те да се намесват в това, кой правораздава. Затова сме тук тази вечер. Поводи има толкова много, че аз просто не знам какво трябва да се случи хората с развинтена фантазия да кажат, може да се случи нещо по-лошо. Какво по-лошо да се случи от това, което вече се е случило? Бяха приети едни от ужасни изменения през лятото, през юли месец, когато хората обикновено почиват в наказателно-процесуалния кодекс, в устройствения съдебен закон, в които ние в най-лошите си сънища юристите не сме мислили, че някога това ще се случи. Предстои да се измени административно-процесуалния кодекс, като се вдигнат по този начин таксите, така че вие, ако държавата прояви някакъв произвол спрямо вас, вие да не може да обжалвате. Всичко това ще стане дума след малко и аз за това директно ще дам думата на Тома Белев. Знам, че е тук някъде сред нас. Именно по отношение на административно-процесуалния кодекс и другите изменения, където отнемат достъпа до правосъдие. Заповядай. Благодаря ви. Това, което трябва да знаем е, когато коментираме какво се опитват да направят в момента управляващите, е едно. Те се опитват да отнемат човешки права. Правата на мен, на вас, на всеки български гражданин. И се опитват да го направят по най-перверзния начин, защитаващи фалшива сигурност в правосъдната система. Ще дам няколко примера.
С изменението на закона за опазване на околната среда, който беше прието, независимо от ветото на президента, и с измененията, които са предложени и приети на първо четене в административно-процесуалния кодекс, ние се връщаме с 150 години назад. В 8 закона се въвежда едноинстанционно производство пред съда. Това е времето с 1868 година, когато султан Абдул Азиз дава правото на раята да има две инстанции в съда. Т.е. да не се решава всичко от местния валия, ние се връщаме точно 150 години назад. Т.е. всичко да се решава на една инстанция. Какви са тези закони? Тези закони не касаят интересите на бизнеса. Няма нито един от тези закони, който да касае спорове на юридически лица. Всичките закони касаят правата на гражданите, на служителите в армията, на служителите в държавната администрация, на служителите в общините, на чужденците. Всичките закони, в които се въвежда това едноинстанционно производство, касаят само това. Включително полицаите, които в момента ни охраняват, те също ще бъдат засегнати от този закон, защото когато тръгнат да ги наказват или да ги уволняват, те ще се обръщат само към една инстанция. Каквото реши инстанцията, това е. На второ място се опитват да ограничат правата ни, като създадат финансова бариера, за да стигнете до съда. Предложението за изменение на административно-процесуалния кодекс са следните. Увеличаването на държавните такси, съдебните такси, на първа инстанция между 9 и 45 пъти. А на втора инстанция от 90 до 1800 пъти. 1800 пъти се увеличава съдебната такса, за да стигнете някога, ако стигнете изобщо, до втора инстанция. Това е друг начин да затворят устата на хората, да ги лишат от правосъдие, да ги лишат от граждански права. И голямата ирония е, че вносителите от политическа партия ГЕРБ, след като видяха първия отпор с тези увеличени такси до 1800 пъти, веднага в рамките на 20 дена внесаха предложение да се намали на 900 пъти или на 450 пъти. Което показва, че това предложение на съдебните такси не е основано на нищо. Цялата основа на промените в административно-процесуалния кодекс е да създава печалба. Т.е. да печели съдът от това, че ние гражданите, които плащаме техните заплати, се обръщаме към тях да ни решават споровете. Ще кажа, че този проектозакон е работен от една комисия, неизвестно къде е създадена, но в нея участва господин Боян Магдалинчев, който сега е избран за председател на Висшия съдебен съвет. Как един съдя си позволява да участва в комисии, създадени от политически партии, и защо господин Магдалинчев не е разследван за това, че нарушава етичния кодекс на българските магистрати, е отделен въпрос. И последно, което трябва да кажа, е, че измененията в закона за опазване на околната среда ни върнаха в едно време, което беше преди 1989 година, когато гражданите не можеха да си защитават интересите, когато държавата ги уврежда, когато им замърсява въздуха, когато им замърсява водите. Това е времето преди 1989. Създаването, само да кажа, на тези нови правила се различава много силно от европейската практика. За последните 3 години Франция, например, премахна всички съдебни такси, защото тяхната логика е следната. Ние събираме 35 евро на първа инстанция съдебна такса, но считаме, че гражданите, плащайки заплатите ни, са платили вече и правото да се обръщат към съда. В Люксембург и в Швеция това е отдавна. Тоест гражданите не плащат съдебни такси. Някой счита, че българските граждани са по-богати от жителите на Франция, на Швеция, на Люксембург и ги задължава да плащат такси, при това увеличени в хиляди пъти. Едноинстанционно производство няма никъде, в нито една държава членка на Европейския съюз, това, което се опитват в момента да въвеждат. В
повечето държави е двуинстанционно, а в най-развитите демокрации на три инстанция гражданите могат да оспорват решенията на държавата. Това е показателно, че в момента властта се страхува от качеството на актовете, които издава и не желая те да бъдат оспорвани пред съда. И последно, за първи път България ще се приравни до страните членки на евроазиатската общност, защото ще бъде първата държава членка, която ще бъде с изключени права по Орхуската конвенция. Това е решението от средата на септември месец, точно заради липсата на защита правата на гражданите. Благодаря ви. Благодаря и Тома. Искам да помоля органите на реда, всички, които са тук. Господа, вие затова сте тук, онези там с плакатите, моля ви да вземете мерки. Не считаме, че те са част от нашето събитие, не сме ги карили, не ви искаме сред нас. На този протест има всякакви граждани от всякакви професии, които плащат данъци, включително и за полицията, и молим тя да се свърши работата и да отстрани провокаторите. Тези хора не споделят нашите идеи, не ги познаваме, тези плакати не сме ги писали ние, затова моля ви, отстранете ги от мястото, където ние сме заявили пред обществото. Едни от най-смелите хора в гражданското общество, тези, които никога не са си мълчали, но не само не са си мълчали, а те винаги са сезирали хората в тази сграда и най-вече прокуратурата с нередностите и съмненията за корупция и престъпност в нашата страна. И никога не са получавали от тук отговор. Затова отдавна е настанало времето те да поставят своите въпроси тук пред гражданите и да търсим заедно този отговор. Позволете ми да ви представя гражданско движение Поец и неговия председател Георгий. Заповядай. Човек, който дори и неговите лични усложнения в живота не спират да се бори за една справедлива кауза. Респект и уважение към всеки един от вас. За вашата непримиримост и енергията, която ни води през всичките тези години в общата ни битка за справедливост и възмездие. И ако живеехме в една нормална държава, всички ние до сега щяхме да бъдем много пъти чути. Но в държавата на мафията няма кой да ни чуе. Професорът каза корупция и няма българин, който да не знае и да не усеща по собствения си живот това зло. А то се дължи на неработещата съдебна система, която води именно до това – корупция, мафиотизация и мутризация на държавата. Съдебната система не работи, защото на върха й стои един топус, едно туловище, което запушва, задушава и спъва всеки опит за реформи. И този топус се нарича Сотир Цацаров, който превърна прокуратурата и цялата съдебна система в слуга и бухалка на мафията. Нашата битка до момента и всичко, целият път, който ние извървяхме, доказа едно, че така не става. Не и в държавата на мафията. В понеделник в 9 часа сутринта Боец и много свободни граждани, наши съмишленици и съратници ще бъдем тук, пред съдебната палата, с една цел – отстраняването на Цацаров и заявка за готовност да водим тази битка до край. Ние ще бъдем тук и аз вярвам и аз знам, че ние няма да бъдем сами. Ние ще бъдем тук и аз вярвам и аз знам, че до нас ще застане всеки българин, запазил човешкото себе си, запазил стремежа си към свобода и чувството си за справедливост. И аз знам, че до нас ще застанат и други организации и партии, определящи себе си като
борещи се срещу корупцията, срещу мафията, като борещи се за справедливост, за работеща съдебна система, за съдебна реформа. И аз вярвам и аз знам, че това ще бъде тест и лакмуса за всеки един, кой за какво се бори и докъде е готов да стигне. И това ще бъде тест, включително и за тези малки партии. Дали ще имат кураж и мъжеството да застанат до гражданите на България? Този път не те да търсят нашата подкрепа, а те да излезат подкрепа на гражданите. Това ще бъде шанс и за тях да се съберат заедно и да потърсят отново доверието на народа. Ние ще бъдем тук и вярвам и знам, че няма да бъдем сами, ще бъдем тук до край. И това е само първата стъпка и ще продължим. А края е там, когато имаме реално работеща съдебна система, когато имаме реална битка срещу корупцията и когато имаме държава, в която можеш да говориш истината на глас без страх. Ние ще бъдем тук и вярвам и знам, че няма да бъдем сами. Отстраняване на Цецъл. Понеделник, 9 часа сутринта, Боец, ще бъдем тук. За да няма корупция, за да няма тази престъпна система, да има справедливост и това мафиотско правителство, и този парламент престъпен, и този главен прокурор, и да има промена, революция! От 2013-та, когато и да съм бил на протест, Йоло Делев е бил там. Независимо дали сме му дали микрофона или не, той винаги говори. Но днеска искам да говори един друг човек, който е наш съмисленик, наш колега, адвокат. Емо Георгиев, заповядай. Здравейте, съмишленици! Здравейте, приятели! Здравейте, колеги! Здравейте, другари! Не се сещам за още обращения, които да използвам, за да ви поздравя и да благодаря на всички от вас, които сте тук, които се присъединявате към каузата, за които темите право, правосъдие и справедливост са важни и основополагащи в нашия живот. Хора, които си даваме сметка, че без да решим тези проблеми, каквито имаме там, никога няма да успеем да добруваме като нация, никога няма да успеем да постигнем своите цели, независимо колко малки или големи сте те. Казват ни, малко сте. Казват ни, вие сте едни и същи хора, ходите по тия места само за да се видите и да си кажете здрасти, да си правите майтапи един с друг, да си разказвате вицове. Това е което ни казва, това е с което се опитва да принизяват нашата работа, нашата дейност. Това е онова, с което се опитва да ни подиграват. Не са прави. Не са прави, защото след всяко едно такова действие ние виждаме резултати. Те може да не са от най-големите, но те са една поредица от стъпки, една поредица, една върволица от възможности, които се реализират и резултати, които в край на краищата се постигат. Спомните, ние по този начин сме въздействали на ключови гласувания, ние сме въздействали включително на опитите да се посяга на хора като Лозан Панов, въпреки че такива щения и щастие е имало. Колкото и да сме били малко, колкото и в лицето и в очите на свинските медии да сме били смешни и жалки, хора, които са събрали да си разправят вицове или да си кажат здрасти. Казват, тук не е Европа, тук е гората, тук е нещо друго. И как да е Европа, да, как да е нещо различно от територия, след като ние вече 10 години сме част от Европейския съюз и макар и първоначално да ни отправяха само намеци, а в последно време да ни отправят и много сериозни твърдеци, нашата политическа класа и върхушката в съдебната власт се прави, че все едно няма нищо. Получаваме доклад след доклад, коментар след коментар, сутрешен блок след сутрешен блок или референдум след референдум, вторник вечер, но нещата не върват на никъде. А оттам насетне имаме проблеми, имаме кражби на фирми, на жилища, имаме пребити на околовръстното хора пред очите на цялото общество. Имаме отвлечени хора, за които се плащат откупи, за да ги върнат на родителите им. Правят се планове в къщи по банкия, вместо да разчитаме
на институционалната държава. Добре, окей, а какво да правим онези, които не можем да си организираме оперативките в Банкия, когато ние пострадаме? На кого да разчитаме? Към кого да се обърнем? Аз искрено се учудвам, че днес сред нас не са всички онези хора, или не половината, не една трета, една десета от онези хора, които само за месец минават през мъченията на Софийски районен съд. Къде са тези хора? Те се наглеждат всеки дневно, едва ли не, на някакви абсолютни ужаси. Те биват лишавани от справедливост. Спрямо тях се постановяват решения, които, включително и на последна инстанция, са в ущърб. Те са в ущърб на справедливостта, на правото и на обществото. Къде са тези хора? Защо те не са с нас? Аз съм сигурен, че всеки от вас има такива приятели, има такива познати. Това са хората, за които европейските доклади са някаква абстракция, но истинските проблеми за тях стават същина, когато влязат в съдебната зала, включително и в новата сграда на районния съд сега, с която той разполага. Проблемите няма да се решат по този начин. Проблемите няма да се решат само с доклади, проблемите няма да се решат, ако ние единствено и само говорим. Ние трябва да показваме достатъчно често, че сме тук и че с нас онези, които са отговорни за всички проблеми, те ще трябва да разчитат на нашето присъствие. Ние ще бъдем трънчето в петата им, камъка в обувката им, няма да се поместим. Искам само да ви кажа, когато следващия път искате да поканите ваши приятели да дойдат и да се присъединят към каузата им, обърнете им внимание, че макар и правото и справедливостта да не се ядат и да не се пият, рано или късно всеки един от нас се сблъсква с тази система. И колкото по-голяма е вероятността в едно съдебно производство ние да излезем, получили справедливост, независимо дали от добрата или от лошата страна. Ако сме допуснали грешка, ако сме направили престъпление, трябва да си получим заслуженото, но когато спрямо нас е извършена несправедливост, ние трябва да можем да разчитаме на възмездие. Така че това кажете, правото и справедливостта не се ядат, но те решават човешки съдби. Моята, вашата, на всички нас. Благодаря ви. Не знам дали сте чували, но едва ли не съдебната реформа сме я превърнали като дъвка. Защо всички сме говорили за съдебна реформа, колко е, защо пък това е най-важното? Действително това е най-важната реформа. Дори да направим най-хубавата реформа в образованието. Да направим финландски училища в София и в малките ни градове. Там има едни пари, които ще дойдат от някъде и най-вероятно ще бъдат откраднати. Тогава кой ще ги разследва? Кой ще води справедлив процес? Ще се стигна ли до истински присъди? Ще се върнат ли парите обратно в бюджета? Дори да направим най-хубавата административна реформа с работещо електронно правосъдие и там се дадат едни пари за компютри, за софтуер, за други неща и тези пари бъдат откраднати. Кой ще разследва? Кой ще гледа справедлив процес? Кой ще произнесе справедливи присъди и как ще бъдат върнати парите в бюджета? Една страна на север от нас доказа, че това нещо е възможно. На 300 км това се случва от тук. Направено е именно чрез съдебна реформа и антикорупционна такава. И ние считаме, че това е проблема на България и затова сме бедни, и затова има толкова мерцедеси на глава от населението, каквато друга държава няма. Вие нямате, но има едни такива, които са крали, не са разследвани, не са съдени, не са върнали парите и затова те карат скъпи коли. Аз познавам много чужденци, които срещам тук из София, казва как вие само се оплаквате, че сте най-бедната държава в Европа, карате най-хубите коли. Ето така става. Когато няма кой да разследва, когато няма кой да постановява справедливи решения, когато няма кой да върне парите обратно, тогава някои хора карат черни хубави коли, а други ги гледат. Киро, заповядай да кажеш няколко думи. Моля, пред нас е Кирил Чуканов от Движение Обществен натиск. Здравейте, скъпи приятели и съмишленици, отново сме тук. Темата е практически същата. Тук има много големи специалисти, много добри юристи, които в подробности, но
достатъчно разбрано мога да ви обясня за какво става дума. Кога става дума за правосъдие обаче, аз ще ви дам един съвсем пресен пример от моя опит. Вероятно си спомняте, че преди 2 години с Николай Колев Босия замерихме българските депутати с домат на светлата в кавички дата 9 септември 2015 година беше това. Причината беше потресаващата корупция в Изпълнителната агенция автомобилна администрация, свързана с продажба на шофьорски книжки. Институциите дълги месеци се правиха, че такъв проблем няма и Николай Колев Босия беше принуден да отиде там и така да привлече общественото внимание като крайна мярка. Ние се солидаризирахме с него, различни граждани, доста хора, които сме в момента в движение Обществен натиск. Знаете как беше там, бяхме арестувани, на следващата година пък имаше доста арести във въпросната агенция и се оказа, че там наистина има страхотна корупция, както ние точно твърдяхме. Но за какво става дума? Срещу нас имаше наказателно дело заради тази легитимна форма на граждански протест и това дело приключи онзи ден, като бяхме оправдани и не само това, прокуратурата нямаше какво друго да направи, освен да отегли обвиненията си. Защото истината беше прекалено ясна. Вероятно, това ви се струва един много малък пример, макар че тук става дума за корупция, която директно и индиректно води до това, че се губят стотици човешки животи през годините по улицата на страната. Но самия акт сам по себе си. Да, така е. Малък е, но големите неща винаги започват с малки неща. Какво искам да ви кажа? Искам да ви кажа, че първата стъпка е солидарността към другия. Когато видите друг човек, който се бори за нещо справедливо, виждате неправдата, трябва да му се притечете на помощ и да бъдете солидарни. Това прави обществото. Не да гледате в страни, защото ви е неудобно, нямате време, големи професионалисти сте и не можете да отделите една минутка и така нататък. Става дума за това, че наистина много е отхубаво, че пак тук се събираме. Разбира се, че няма да стане с 1, 2, 3, 4 или 20 шествия. Поведнъж на месец или когато има ясен повод. Но ще стане, когато сме солидарни всеки ден. Запомнете тази дума, успешните общества се основават винаги върху едно. Върху солидарност. И колкото да е трудно, колкото и да е тежко, каквито и противоречия да се случва да има между нас, тези, които са узурпирали държавните институции, които практически ограбват и съсипват нашата държава, а ние уж сме били против нея, не излизаме в защита на българската държава, колкото и да са силни с всичките си пари, с всичките си медийни манипулации, рано или късно ще се самоизядат и ще клекнат пред солидарните хора. Моля ви, помнете това. Благодаря ви. Искам да поканя Велислав Величков, председател на сдружение Правосъдие за всеки. Здравейте, свободни граждани! Благодаря ви, че сте тук. Искам да отправя една благодарност на българската полиция, която охранява това събитие, защото подходиха изключително професионално и пред онези хора, които наистина платено са изпратени тук от някои други хора, които командват тук, сложиха полицейските курсове и ги оставиха да се свират на стадиона от другата страна. Там е другата България. Онова е онази България, която е готова за пари да прави всичко. И заради която се намираме на този хал. Ето, чуйте, те могат само това. В същото време ще кажем и на полицаите, от които зависят заплатите и тяхното достойно съществуване. И на тези хора, на които им плащат, за да са там. И на всички други, които тази вечер не са тук. Ще направя един цитат, ще кажа. Българският народ не се интересува кои са добри и кои са лоши във Висшия съдебен съвет.
Може ли да познаете кой изрече тези думи? Главният прокурор на републиката, господин Цацаров, каза, че българският народ не се интересува кои са добрите и кои са лошите. Може би някой тук каза чайка. Да, това изявление се направи след посещението на руския генерален прокурор Чайка в България. Може би в Русия наистина няма значение, защото всички в съдебната система там са лоши. Може би наистина няма значение в държава, в която не се спазват права, в която няма върховенство на правото, в която няма справедливо правосъдие. Но тук, държава от Европейския съюз, в демократична и правова държава, да кажеш, че няма значение кои са добрите и кои са лошите в съдебната система, означава да кажеш, че съдебната система обслужва лошите. Същият този Висш съдебен съвет, може ли наистина няма значение кои са добрите и лошите? Там неговият председател и представляваш каза, аз им си заслужил тези пари, 7000 лева на месец. Или ще си ги взема за работата, която свърших. И какво беше работата, която свърши този Висш съдебен съвет? Къде са осъдените за корупция? Къде са уличените в корупция магистрати и политици? Къде е работещата прокуратура? Къде е работещия съд? Къде са ефективните присъди? Къде са върнатите в държавата милиони? Не! Висшия съдебен съвет работеше само на червено. Той взимаше, но нищо не даде към обществото като управление на съдебната система за достойно и справедливо правосъдие. Този същ съдебен съвет, който затъна в скандали, в продължение на 5 години се раздаваха златни значки за принос към републиката при неговия финал. Заради гаврата с правосъдието на финала на работата на този Висш съдебен съвет. И затова ние сме тук трети път. Да, по-малко от миналия път. Защото една от целите на тези хора е да демотивират всички нас, всички вас, свободните граждани да бъдат на улицата и да им търсят сметка. Те искат да покажат, че до толкова няма значение гражданския глас. Че те могат да правят каквото си искат, защото са облечени във власт. И че няма смисъл да бъдем тук и да защитаваме правата си и да защитаваме децата си, за да не избират чужбина, а да избират България. Те не се посвиниха да направят избор за председател на най-важния съд в страната, Върховния административен съд. Съда, от който зависят всички права на всички български граждани. Защото това е съдът, който трябва да ни пази от произвола на властта. От произвола на тези, които обгърнаха с роднински назначения цялата страна и разпределиха държавния бюджет в собствените си фамилии. И това са от всички партии, а не една от тях. Този, който ги пази, се намира в тази съдебна палата. Тези, които затвориха борбата с корупцията на тъмно в специализираната прокуратура и специализирания наказателен съд. Тези, които окупираха Висшия съдебен съвет и позволиха партиите да излъчат половината му състав. Всъщност те са пазителите не на правото, а на корупцията в държавата. От 17 препоръки от доклада на Европейската комисия чакаме след месец новия доклад, който обобщи 10 годишни резултати. 15 не са изпълнени. 15 от 17. А две от тези, които изпълниха, ги изпълниха на обратно. Непрозрачна, тъмна процедура. Не независима, независим Висш съдебен съвет, а политизиран Висш съдебен съвет. И абсолютно предизвестен избор на председател на Върховния административен съд. И ние сме тук, за да кажем, това, което в момента трябва да отстоим, е този съд да не бъде оглавен от човек, в чието професионални и нравствени качества има основателни съмнения. Ако тези съмнения са недоказани, нека бъдат проверени и да се каже, отговаря ли той на съответните условия, за да заеме поста. И нека новият Висш съдебен съвет бъде достатъчно отговорен, за да изслуша и двамата кандидати и да прецени
да прецени кой от тях може да оглави най-важния съд с оглед спазване правата на граждани. Защото този Надвищаден съвет не е изслушвал кандидатите, за да прави повторен избор. Ние ще караме нашето мотивирано предложение до новия състав на Висшия съдебен съвет, който днес отложи своето заседание, да проведе изслушване и информиран избор на председателя на Върховния административен съд. Ако това не се случи, това ще бъде последната точка от нашето становище до Европейската комисия за грубото неспазване на техните препоръки в 10-годишния мониторингов доклад. Ние ще бъдем и пред консултативния съвет при президента в понеделник. Боец може да са тук, но ние ще пием кафе там. Защото там ще се решават важни въпроси, свързани с антикорупционното законодателство. Защото управляващата България върхушка си представя антикорупционното законодателство като политическа разправа с противниците, а не като правосъдие и спазване на права. Ние искаме независими разследващи органи и прокурори, които да осъществят ефективната борба с корупцията, а не имитацията на антикорупционен орган. Ние искаме румънски, а не руски модел. И това трябва да бъде абсолютно ясно. И за това се обръщаме към всички вас, и към гражданите, и към неправителствените организации, и към партийните лидери на извън парламентарни партии, които видяхме днес тук и чест им прави, че са тук. Всички ние трябва в един наистина общ фронт да победем борбата за отвоюване на българската държава от мафията, за победата над олигархията, в името на правосъдието, за да могат повинен нези там без пръкта викат. Благодаря ви! Към Народното събрание. До тогава, моля ви, преминавайки шествието покрай тези контрапротестиращи или контра каквото и да са те, моля ви, не влизайте в комуникация. Не мълчи! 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 Не мълчи!
Господи
В върховенството на господство на правото е власт на ценности, които са фундаментални за всички нас и затова сме ги поставили в конституционно закон, святости и нас. Тя е стандартът и съдът е този, който трябва да каже кое е правото, за да го приложи. Този смисъл ви призовавам. Да свободим заедно всички сили съдът да разполага с унази степен на независимост, както осигури господство на правото. И как смятате да гарантирате той да не потъне в пясъка на ежедневието? И какви са механизмите за продължаване?